Здравейте на всички! Сега ще представя втори обект в нашия проект, който е Казалушката гробница, като малко иронично, но нарочно избрахме него, Ели избра миналия път беше парка, Пирин, точно така. Тя го избра, защото баща е от Банско, а пък на мен майка ми е от Казалък и оттам решихме така да ги разпределим, за да може да е малко по-интересно и не знам, някакси символично. Да, се тая. Нека да започваме с Казалушката гробница. Тя е случайно открита през 1944 и най-интересно свързано с нея е това от кога датира. Това е най-добре запазения като изкуство и въобще като цялост обект от елинистическия период, много сложна дума, който е около края на 4 век преди новата ера. Като всъщност интересното е, че след малко няма да го чуете във видеото, защото това е едно друго видео. Няма значение. В едно от видеята разказваха, че всъщност в момента те пускат не в истинската, защото тя не може да се съхранява толкова, ако пускат хора, а в копия на нея, което е до същото. И всъщност тази гробница се намира североизточно в едно от тирадата до Казалък. И всъщност едно време се е намирала до Севтополис, което е столицата на тракийския цар Сев III. И интересното е, че в нея са погребани някои владетели, заможни траки от това време, мъж и жена, като това, както казах, е най-добре запазения шедьовър в България, но нека тук съм избрал едно видео, което се надявам да тръгна, добре, да видим, което разказва най-много за това, ето. И има и много готини снимки за това го знам. Тракийският дух витае и днес под несравнимата по своето значение и уникалност Казанлъшка гробница. Тя е открита случайно през 1944 година, североизточно от град Казанлък в парка Тюлдето. В нея през 4 век преди Христа са били погребани местен тракийски владетел и съпругата му. Изградена е от камъни и тухли, измазани с фирхоросантов разтвор и се състои от коридор, предверие и куполна гробна камера. Сега вижте за всички обекти по купол. Седналите един до друг съпрузи, сакралното докосване на ръцете, прислугата, конските впрягове, тръбачите, известяващи тежката загуба, великолепните бойни сцени, трите препускащи от върха на купола колесници мъдро внушават несъкрушимото единство на радост и скръб, движение и покой, живот и смърт. Казанлъшката гробница е малка по размери, но заема изключително място в културната история на човечеството и е съвсем закономерно под специалната егида на ЮНЕСКО. Ето това е именно всъщност това, за това избрахме и защото е под гидата на ЮНЕСКО, както знаете, нашия проект е за точно тези обекти. И интересното наистина сега... Чакай само да ми на следващия слайд. Не така. Тракийският дух витае и днес под несравнимата. Казалушката гробница, ето може да видите, съм избрал една много хубава снимка, да видите самия купол, за който разказваха преди малко, което ги двамата докосващи сакралното докосване, за което разказваха, вестоносците, тръбачите, смисъл. Наистина е много добре запазена самата гробница и точно това я прави толкова интересна и специална. Ето вижте, тя навсякъде това говорят колко е запазена самата като шедьовър, и затова прави шедьовър. И да, затова може би е толкова интересно и аз лично съм бил там, наистина много впечатляващо изглежда, като знаеш колко е старо смисъл от такава гледна точка, наистина 4 век преди новата ера и да, горе-долу това е, надявам се да ви е харесало.